Това е толкова грозно и дълбопробно и аз просто не искам да слизам на нивото на, на такива, да не знам как могат да се наричат и журналисти, защото аз знам много свестни и компетентни журналисти, съвестни, са идеалистични, които следват принципите си и които не са част от тази прочка журналистика, в случая сайта Google, който до сега води една много целенасочена и самоубийствена съответна политика, както и моята в случай и в много случаи до сега.